Продължаваме напред с нашите следващи гости. Димитър Ганев от Тренд и Георги Киряков. Здравейте, господа, радвам се да ви видя. Мина церемонията, имаме конституционни съдии от парламентарната квота, положиха клетва безпрепятствено, но президентът Румен Радев каза, не, аз няма да отида там. Има си своите мотиви и аргументи, които между другото изпратих от президентството. Сега ще се опитам да ви ги зачита набързо. Да, заради таблета. Защо? Държавният глава не приема думите да противоречат на действията, а церемониите да заменят принципите. Полагането на клетва за спазване на Конституцията на фона на сериозните съмнения за нейното нарушаване е несъстоятелно. Какъв е отзвукът от това поведение на президента и къде можем да открием политологичния резултат от това? Заповядайте, господин Ганев. Ами, вижте, това е логично. Има ли изобщо някакъв резултат, някакъв ефект от това поведение? Аз бих коментирал само политическите последици от това. Да, политическите, да. Иначе може да влезем в разговор за самата процедура. Но вашия предишен гост мисля, че... Изговорихме, да. Добре изясни този казус. Логична стъпка от страна на президента Радев не за друго, защото, вижте, неговото поведение в последните 6 месеца, 7 вече колко станаха, от началото на така наречената сглобка, е съвършено ясно. И то е да се опита да се позиционира като основна алтернатива, опозиционна, на това управление. Това започна с връчването на мандата на академик Николай Денков, ако си спомняте, което предизвика гневни реакции тогава от мнозинството. И това поведение фактически продължава в тези няколко месеца. Най-логичното беше да понеже беше създадено вече обществено напрежение около номинацията на двамата конституционни съдии, най-логичното нещо беше Радев да се възползва от тази ситуация, показвайки още веднъж отношението си към този казус. Това поведение на Румен Радев не е изненадващо по някакъв начин за нас, защото това го направи той идентично в третия кабинет на Борисов. Т.е. в мандата 17-21 година, практически още на 3-4 месец, след като се състави това мнозинство на ГЕРБ и Обединени патриоти, Радев общо взето беше опозиционен център, да го кажем така, и критик практически на всяка стъпка на това управление, довеждайки се до ситуация, в която наистина успя да измести като център на опозицията и някаква форма на алтернатива БСП, т.е. парламентарната опозиция, което разбира се доведе до разрив с ръководството на БСП тогава. Но в крайна сметка това го доведе до ситуация, в която успя да легитимира нов политически субект в лицето на Продължаваме промяната. Беше нещо като общ знаменател над протестите тогава 20-та година, преизбран за втори мандат, разбира се. Според мен това, което виждаме в последните няколко месеца, е опит за втори път Радев да изземе тази роля от страна на парламентарната опозиция и да бъде възприет като реална алтернатива или така политическа алтернатива на тази сглобка. Господин Продължаване Кирят. На думите на Митко, това означава, че Радев през символната си роля на президент, ще се опита да реализира след мандата си някакъв партиен проект, политическо-партиен проект. След като той в момента си позволява абсолютно безпринципно, т.е. безпринципно от гледна точка на институцията, от гледна точка на конституцията, да влиза в партийното поле, да влиза в ролята на опозиция. Митко е абсолютно прав в това отношение. Опозиция на управляващи, след като той няма тази функция. Това за мен е ясен сигнал, че той ще върви към създаването на такъв проект. Още от сега. И той трябва да се позиционира. И той се позиционира първо в лявото политическо пространство, второ в патриотично-националистическото политическо пространство, като така ще иземе не само ролята на БСП, тук ще допълня Митко, и ролята на Възраждане. И там ще има жестока битка, което е окей за български политически живот, за партийни живот, ще има жестока битка за господаватели между президента Радев, с неговия бъдещ политически партиен проект и между тези утвърдили се вече в опозиционното пространство, едни от тях като БСП и като управляващи, т.е. като партия, утвърдили се политически фактори, партийни и лидерски.
Аз обаче стигам по-далеч в аналитичността и искам да ползвам вашата експертиза като изследователи. Допускате ли, например, едно обединение? В момента сме в тренда, да го кажем така, на обединенията. ПП, ДБ, ГЕРБ, СДС. Защо не проекта на Радев евентуално с Възраждане? Не мисля, че мога да се говори защо? За... Защо? Вижте, какво не... Възраждане, Възраждане, които не го допускат? Възраждане е антисистемна партия. Това според мен е определението, което най-точно можем да изложим. Ако обаче ги застрашава нещо подобно? Момент. Да. Бидейки антисистемна партия, тя подлага под съмнение базови политически консенсуси, които са изградени в страната. Това са членство на България в Европейския съюз и НАТО. Да, те имат някакъв нюанс прямо Европейския съюз. Казват, нали, предоговаряне, каквото и да означава това. Но така иначе... Българите нямат желание да се напуска нито Европейския съюз, нито НАТО. Това, което Раде вероятно в този партийно-политически проект, за който господин Киряков напълно резонно спомена, ще се гони вероятно, ако се реализира подобно нещо, ще се гони вероятно една малко по-различна ниша. Една ниша, която е... Да, ние сме за останането на България като член на Европейския съюз и НАТО, но без да се минават определени, без да се минава в крайности, в смисъл на който абсолютно да се, без, грубо казано, без никаква критика, да се приема всичко, което идва от Запад. Това поведение, което виждаме на Раде в момента, имам предвид свързано с, примерно, с зелената сделка и затварянето на въглищните мощности, например, за помощта спрямо Украина и прочее. Тоест, проевропейско и пронатовско, но с някаква форма на нюанс. Ако се направи подобна коалиция, за която вие говорите с Възраждане, общо взето това ще започне да придобива по-крайни форми, а българина, бидейки не крайен човек, това ще му сложи общо взето някакъв електорален таван. Усмихвам се, защото очевидно ви разсмях с този въпрос и наблюдавам реакцията. Забавлявам се от това, което обаче, казва Митко, заради... Анализа му е правилен, да, разбира се, да. Но Рада винаги ще фърля по едно око. Явно, вероятно няма да влезе толкова остро в темата анти-Европа, анти-Европейски съюз и анти-НАТО. Затова ще хвърля по едно око към Москва да видят там каква ще е реакцията. Това ми е добавката към това, което Митко казва. Той няма да остави тази си позиция. Важно нещо, едно допълнение пак към това, което каза Митко. Радев игра като антисистемен играч по време на протестите, когато вдигна юмрук. Това беше антисистемен жест. Затова той ще търси тази аудитория. Да. Той няма как да я избяга от нея, защото тя му е важна за формиране на фантазирано все още от него мнозинство. Той няма да влезе на партийния терен просто с желанието да влезе в парламент. Той ще иска да влезе на партийния терен с желанието да направи мнозинство. Сега, имаме информация, слагаме на пауза тази тема, ще я продължим след малко, че пред Конституционния съд някаква демонстрация се случва. И май се прави опит да се... Не. И се прави опит да се влезе вътре в сградата на Конституционния съд. Так му щях да попитам, имаме ли кадри? Имаме. Можем ли да пуснем атмосфера, все пак да чуем за какво става въпрос? Боец, доколкото разбирам, са инициатори на тази инициатива. Това е обществена сграда. И ако аз не мога да вляза в една обществена сграда, то вие сте длъжни да ми връчите съответния документ, който издава тази забрана. Къде е забрана? Ако нямате такава забрана, то вие си превишавате правата в момента. Вие си превишавате правата и аз имам право да се защита в съда и искам да се представете се тогава, кой сте вие, дето ми забранява в момента, ми налагате физически забраната. Ние сме ви обяснили, аз съм ви се представил, обяснили сме... Не, вие не сте ми се представили. Вие не сте ми се представил. Представете се, кой сте вие и на какво основа? Комисар Михайлов от дирекция жандармерия. Комисар Михайлов от дирекция жандармерия. Физически ми налагате в момента забрана за достъп до тази сграда. Като не ми налагат, освободете им пътя да вляза. Реда е този. Аз влизам в сградата и ако има издадена забрана, този, който е издал, ми я връчва. Това е законовия ред, за да мога и аз да потърся своите права в съда. Но вие в момента не ме допускате да си получа забраната евентуално. Това е своя воля, разбирате. Аз приключвам с вас. Да, боец правят опит да влязат в Конституционния съд. Пряк спор между господин Георгиев, нали не греша? Георгиев, служител от жандармерията. Как го коментирате вие това? Ами, то е ясно. Това не е по-различно от антисистемната игра, която Възраждане играе. Господин Георгиев от години играе антисистемна игра, само че с друга окраска, да го наречем. С проевропейска окраска.
то е за налагане на тотални демократични правила. Само че в някакъв чист вид, което е невъзможно. Можем ли, за западните демокрации. Мога ли аз? Можете ли вие не да можем, влезете разбира в конституционния си, има си законодателство. Съд. Това е противозаконна негова акция, негово действие. Защото си има закони, които регламентират как става достъпа до такъв тип институции. Не може всеки един човек да влезе в Конституционния съд, в президентството, в парламента включително. Има си някакви режими за достъп. Защо? Защото е възможно някой под някакъв предлог, уж демократичен, да упражни насилие върху даден човек друг. Без това да е в рамките на правомощията му. Господин Ганев? Аз също не съм наясно. Сега, примерно, ако с вас искаме да влезем в Министерски съвет или в Народното събрание, които също са обществени сгради по формулировката на господин Георгиев. Нали, аз... За Министерския съвет знам, че няма да ни пуснат. Понеже ами, там съм влизала като журналист с конкретна карта, всеки един има пропуск, акредитации, тежка трябвате процедура. Трябвате да бъдете покаян, доколкото знам най-малко. Или имаме покана и влизаме, да. Да. Добре, Румен Радев, стигнахме до политическия проект. Сега, ако се върнем назад във времето, понеже ви накарах да вървим напред във времето, сега да се върнем назад във времето, кога стана ясно категорично, че наистина се върви в посока на политически проект? Защото за такъв политически проект се говори из медиите и от политическите изследователи от много години вече. Но сега сякаш става явно, може би от появата на движението 3 марти, инициативата покрай националния празник, събирането на подписи за референдум. Ами, това като че ли, нали, беше първият жест в тази посока. И освен това, да си представим, че след мандата на президента Радев, когато той свърши, той има още доста време, разбира се, януари 27 година чак свършва този мандат, си представим, че той ще излезе в политическа пенсия, изглежда много малко вероятно. Най-малкото, защото покрай всички тези неща, той е натрупал някакъв политически капитал, спрямо това позициониране също. Въпросът е, че да говорим с категоричност, че това ще стане. Да, разбира се, изглежда по-вероятно, но все пак трябва да имаме предвид следното. Много вода има да изтече, ако това ще става след мандата. А ако той се реши на друга стъпка по време на мандата, т.е. да стартира този проект по време на своя мандат, тук вече става доста по-сложна тази игра. Защото, вижте, Румен Радев в последните няколко години игра на политическия терен, на партийния терен по-скоро, първо ясно легитимирайки Продължаваме промяната през 2021 година, и второ, Стефан Янев по-скоро се опитваше да се легитимира през него, не толкова, че президента искаше да се свързва напълно с този проект Български възход. Трети такъв опит с аватари, не мисля, че би могъл да постигне някакъв кой знае колко сериозен успех. Mm-hmm. Най-малкото няма да може да уплътни целият потенциал, който има в това поле, за което говорихме преди малко. В този смисъл, единствената възможност на Румен Радев е той да оглави партиен проект. А да оглавиш партиен проект, докато си президент, това няма как очевидно да няма как да стане. Съответно, тук трябва да се изиграе по-сложен етюд, свързан с напускане на поста на държавен глава, ако има дата за избори, за което вече става доста по-сложна ситуация. Затова казвам, тайминга, тази модерна дума, е изключително важен в тази ситуация. Господин Киряков. Ами няма особени разлики с Митко Ганев в това отношение. Допълнете тогава. Ще допълня, разбира се, много трудно може да играе президента Радев на полето на промяната. Който обаче не за друго, защото е проевропейски и пронатовски. Той ще убира от БСП, ще Левица трябва, и ще Възраждане. Му се наложи. Да, оттам ще трябва да взима, оттам ще трябва да черпи ресурс електорален, за да може да реализира своя партийна мечта или свой партиен проект. Защото ако влезе на терена на проевропейски настроената промяна, той ще катастрофира там, защото първо вече е зет, второ, защото той не даде никакви знаци от началото на втория си мандат поне, че е проевропейски и пронатовски настроен. Напротив, винаги се противопоставяше на всеки един опит
да се задълбочи тази връзка, включително на Шенген, включително на, на еврозоната, на еврото. Да не говорим за другите инициативи от сегашното мнозинство, свързани с превъоръжаване на армията, с трайна преориентация към Европейския съюз и НАТО и с всички тези опорки негови, които той ползваше покрай войната на Русия с Украина. Затова считам, като допълнение на това, което Митко казва, че той ще трябва да влезе в полето и да се бори за електорат в полето на лявото, българското ляво, разбира се, и в полето на национализма, патриотизма и национализма. Той няма друг. Има ли ниша за такъв проект? Доколко мощен като граждански заряд би могъл да бъде този проект? На фона на мнозинството в момента, да, сглобка, но факт. Правителство има. И мнозинство също има. Сега потенциал, както каза Георги Киряков, потенциал има в това поле. Общо взето, нали, ако говорим за някакви електорати, да се намеси в лявото пространство, част от Възраждане. Но то, примерно в БСП, то, от БСП вече то остана толкова общо взето твърд този електорат, който не си остана за сега, защото цялата периферия общо взето не припознава вече БСП като легитимен свой представител. Че аз не мисля, че ще случи някакво срутване за БСП. Против тези хора, които останаха, по-скоро са хора, които ходят след марката поради някакви носталгични настроения и прочее, прочее. Потенциал има и аз не мисля, че толкова отграбене на електорат от други в момента партии. Да, разбира се, Възраждане ще има щета. В това няма никакво съмнение. Но вижте, на последните парламентарни избори и на предпоследните, имам пред на тези през април 23-те, на тези през октомври 22-та година, гласуваха около 2 милиона и 700 хиляди българи. И бяхме регистрирали тогава най-ниската избирателна активност от началото на промените. Сега тези хора си съществуват, тези избиратели, защото в последните 20 на години средната активност на парламентарни избори е между 3 милиона и половина и 3 милиона и 600 хиляди. В този смисъл имате едно поле, което не припознава свой представител сред това, което му се предлага. Тоест там също могат да дойдат. Точно така. От негласуващите. Точно така. Да. Тези негласуващи. Ще допълня после нещо. Тези негласуващи, които не виждат свой представител. И ако им се предложи... Какъв процент сега, може да бъде? Бач? Аз не искам тук да... 10-15. Аз не искам тук да ставам такъв пророк. Евентуален проект на Радев. Аз казвам чисто социологическа картина. В това поле има потенциал. И може то да не бъде хванато от Радев, но в политиката няма вакуум. Тоест, ако не бъде Радев, бъде друг. Трети, четвърти. Или пък може да възник някакъв скандал с Радев, примерно, или просто да се направят грешки, на смисъл политически грешки, които да не му позволят да мобилизира този потенциал. Но друг ще го мобилизира, защото няма как това да стои празно поле. Допълвам. Аргументът е правилен. Там има потенциал в негласуващите, но президента Радев вече един път поне при спечелване на първи си мандат се възползва от този потенциал. Знаем, че тогава избирателната активност беше доста по-висока. Имаше заряд. Втори път може би успя частично да се възползва покрай втория си мандат. И си мисля, че трети път много трудно ще му бъде той да успее да мобилизира пак такъв тип гласоподаватели, защото те вече го познават. За да не гласуват, има разочарование от президента Радев. Затова си мисля, че и там е ограничен този потенциал. 10, 15, 20% е възможно да се вдигне избирателната активност, но много малко вероятно. Като президент да се кандидатираш и да дигнеш вълна едно, като партиец вече, с строго партийни тези, е съвсем различно. И тогава може да не предизвика желание, подновено желание у хората, не гласуващите, да излязат да гласуват за неговия проект. Финални думи? Категорично. Сега, разбира се, правени са такива опити на Петър... Желев беше първия, който стартира много, много маргинален свой проект. Петър Стоянов впоследствие се върна в себе си, ако си помните. Георги Първанов направи АБВ. Всъщност Росен Плевнелиев е единственият, който не стартирал някакъв политически проект. Сега, разбира се,
Това не означава, че задължително всеки президент след своя мандат ще има неуспешен проект. Не казвам подобно нещо. Най-важно е обаче дадения момент, дадения потенциал, дадените действия, дали ще успеят да реализират и да мобилизират това празно поле, за което говорим с Жоро Киряков сега. Финално изречение, господин Киряков, и от вас. Ами това е предстои, както казваш ти, да видим. Бъдещето ще покаже дали ще се реализира този проект, ще видим. Дали няма да се реализира, зависимост от много фактори, които предстои да се реализират в българската политика. Благодаря ви, господа. Винаги е удоволствие да си говорим с вас в ефир. Надявам се и за нашите зрители, разбира се. Реклама сега. Останете с нас до 12.